Знаеш ли защо не постигаш целите, които си поставяш? Защото през цялото време се възприемаш като жертва. И понякога това се вижда в изразите, които употребяваме. Когато си кажеш аз не мога, ти излъчваш безпомощност, отсъствие на контрол. Не зависи от теб. Когато кажеш аз съм длъжна, отново липсва контрол. Отново не си главната. А много замаскирващо е и ще пробвам. Ще пробвам, обаче аз знам, че това няма как да се случи. Обаче нали съм ти казала, че ще пробвам? Ще пробвам означава, че съм те предупредила, че няма как да се случи. Ще пробвам и после да не ми се сърдиш, защото не съм ти казала. Аз пробвах. Аз бих искала. Ти би искала да имаш нещо, но никога няма да го получиш, защото просто само го искаш. Не вярваш в тази възможност, не вярваш в тази цел, затова и казваш аз бих искала. Когато говориш като жертва, ти даваш знак на подсъзнанието си, че това не е важно за теб и тогава естествено е, че нямаш енергия за нея. Ако си кажеш аз ще направя това или аз няма да направя това, защото аз го избирам, тогава нещата се променят. Ако видеото ти е било полезно, последвай ме за още такива и сподели с приятели. Бъдете здрави и осъзнати!